Снимаме. Хайде! Аре пак! Аре, Марто! Аре, Марто, пред камерата, това е вече. Без там да стъпваш войната, аре. Там има война! Сега ще падне. Сега! Марто, пада! Я го пузикайте малко. Падаш! Сега! Не. Тя още си бъбри там, това ще се свърши. Аре бе, Николай! Ще направи джъмп от тук там. Айде някой, искам да... Всичко ще изплиска. Може ако стъпя да се обърне и да се побия. Марто, я пробвай ти. Да бе, я ти. Я ти пробвай да пробвай. Аз знам, че ще се пребия, ама ти, щом не си сигурен, айде ти. Нали знаете, че в момента говорите пред камера? Пукам. Ами, Да ви еба, гледачи! Тя е грозна, да знаете. Я си гледай работа. Вижте каква грозница. И ебана Я вижте го този пък. И ебана проститутка. Гледайте какъв пич. Не бе, аз ще спра. Тук гледай първо. Искам да гледам джъмпа. Джъмпа. Първа кът джъмпа. И аз. Аз скочих и от тук. Струваше се. Давай. Да, пробига. Марто ще падне. Уху! Как рипа. Ама сега. Отдолу какво да напише да е заглавието? Пребития. Не, някакви четвъртокласници дед джъмпат по някаква броня на кола. Това е броня. Да. Не бива много качествено. Не, просто му се откачила на човек. Аре, Марто, да. Марта, я ти малко поснимай. Марто, имам идея, така ще държа ти изкочи тук и от него съм. О, Или трябва Ваче ти двама да държат. Ми Ваче, ела да държи. Николай, ела да снимаш. Че си... Николай ще ме предчака. Няма. И да си слагаш пръст. Марто, после ако те пребачиш, Дано Мартин да падне. Дано да умреш. Марто, аз ще ти държа. Не, така не възможно. Може, аре ти дръж на моето. Вижте го тоя. Давай, здраво, аз ще скоча, айде. Вак, моля те, дръж. Ивак Дивак ще прави най-епичното нещо. Блаирчо ще скача. Боже мой. Давай, Марко, твой ред. Само да видя дали този го засне. Ама аз ще го хчам в YouTube. Чакай само да мърна да не опред. Виж го тоя педал. Да, скоча. Виж го тоя Мартин педала ще се превие. Аз съм. Аз тук ще скоча там. Марко. Гледайте пропи и пиджампара. Мите, качвам го в YouTube вече. Някой от вас няма ли да падне по дяволите? Искаш да го гледаш? А ще се абонираш ли? Колко ще струва? Кое? Клипчето, за да се абонираш, не знаеш, че плащаш пари, бе. Не е вярно. О, мъгъ! Мисли си, че да се абонираш това пари. Айде, дръж, скачай. Ти искаш да абонираш? Вите. Добре. Марто, Падне, моля ви, бе. Марто, сега ще падне суруката на... Супер. Никой ли няма да падне по дяволите? Аре да не държим. Като сме... Аре! Аре ти скочи. Сега без да държим ще видим. Бахче. Ивак Дивак ще пробва да направи най-епичното нещо. Чай да не ме обръза. Блоквата! Ако Иванка успее, и аз ще го направя. Да, аз съм тук направо там, мисля. Да бе, пак ще удариш, не можеш от тук. Да скочиш е там. Възможно. Аз мога. Аз ще да видим. Добре. Ето. Сам си пада. Ама ма оправка малко. Че ще умираме. И то от тук да скочиш е там. Два крака. Два. Два не може. С два нищо не Добре, можеш. с един тук. Два краре. Да обидеш ли да скочиш там на това? Не. Марто ти? Пара, аз ще пробвам. Иван ми си каза миналата в клипчето. Да, бе, да. Ивак дръж. Ай, бак, не ми се
Аз как умре? Влиза пред крипа, потни си облика нови. Да, аз сега ще се проблека с нови, като се качим вкъщи. Аз съм чисти, ама нали ще играя в футбол там. Вижте, по-хубаво, по-яко предизвикателство. Малко ме е бъз. Ай, да, ще държа. Искам да видя как нямаш да цопнеш проклетата локва. Аз вече цопнах. Държа. Изглежда да си напикал. Не е вярно. Да, вярно. Не е ли, че ще е било в оква, как така ръка ще ми... Как ще съм се напикал, като ръкава ми е мокър? Дай, чекай. И за тези, които гледат клипчето, да знаете, аз не съм се напикала, аз цопнах в локвата. По-назад в клипчето го имаше. По-назад в клипчето видяхте как се опръсках. Ако идиота го е записал. Аре, Марто. Записвам. Дай, аз да държа. Не, стой, тук близо. Ти така си написал така. Някой да цопне. Оу! Защо не цопна? Я отиди оттам да снимаш. Дай, аз. Аз се опитах два крака и се хлъзнах и паднах. Марто, сега ще се пребие суро като на пичага. Там да не ми опръска телефон. I'm very sorry, но ме е бъз. Аре, бе, бъжливец. Приятели, жената се оказа вярна. Жената, нашата свиня, отново се разгони. Кочината разпиля и да ни подгони. Ще го държи спокойно. Нашия Мартин отново се разгони. Кочината разпиля и вдора ни подгони. Бяхме цвети час, станахме без сили. После ни настигна. Първо ниво е моста. Да. Ами аз съм си за там. После е про джампър. И после е мега про джампър. Да. Ето е Гергана, сега тя... Дай аз да снимам. Гергана педераска, проститутка. Това на ютуберите ще им хареса. Вак. Минах. Аре, първа. Ясно. Я бе, Марта, да му го осложним. Аре, пак ела! Идвай! Това е пето ниво, друса. Не, Мите, ще учиш ли да снимаш да друсваме? То нищо не се вижда, бе. Ще падне. Аре, бе, Мартине, нали си големата мъжага, бе, не ядеш плодове, за да се правиш на мъж. Само може малко си намокна тъпите обувки. Айде! Съжалявам. Аре, жена. И да се пуснеш. Почва друсане, няма време. Айде, бе, браво! Аре, сега